Здравейте! Днес ще си говорим за неравенства. Ще припомним свойствата и ще разгледаме решенията на две задачи. Да започнем с свойствата. И първото. Ако израз У е по-малко от израз В, то израз В е по-голям от израз У. Второто. Ако У е по-малко от В и В е по-малко от W, то У е по-малко от W. Третото. Ако към двете страни на едно вярно числово неравенство се прибави или извади един и същи числов израз, се получава вярно числово неравенство. Четвърто. Ако двете страни на едно вярно числово неравенство се умножат или разделят с едно и също положително число, се получава вярно числово неравенство. Ако се умножат или разделят с едно и също отрицателно число и се смени знака на неравенството, то се получава вярно числово неравенство. Пето. Ако се съберат почленно еднопосочни верни числови неравенства, се получава вярно числово неравенство. И последното, шесто. Ако във вярно числово неравенство се прехвърли събираемо от едната страна в другата с противоположен знак, се получава вярно числово неравенство. Това бяха свойствата. Нека да преминем към задачите. И на двете задачи условията са едни и същи. Да се реши неравенството и да се изобразят решенията му върху числовата ос. И така, първата задача или първото неравенство. Ето как изглежда и самата задача. Имаме хикс минус дроб, по-малка или равна от друга дроб. Така че като за начало ще намерим общия знаменател на 2 и 4 в случая е 4. Така че хикс умножаваме по 4, първата дроб умножаваме с 2, т.е. числителя и съответно втората дроб умножаваме с единица. Записваме един допълнителен ред и моя съвет е винаги да го правите, за да може да не се обърка при разкриването на скобите, когато се извършва умножение. Съответно, всички с хикс в ляво, свободните членове в дясно. В резултат се получава минус хикс по-малко или равно на 5. Умножаваме с минус единица, респективно обръщаме знака на неравенството и като резултат се получава хикс по-голямо или равно от минус 5. В дясно виждате графичното изображение и хикс принадлежи на интервал минус 5 плюс безкрайност, като интервал е затворен от страната на минус 5. И така, да преминем към втората задача. Ето го и самото неравенство. Имаме отново дроб, обаче в случая е само една. Превеждаме по общ знаменател. Отново записваме стойностите, които умножаваме с числата заради превеждането по общ знаменател, така че 5 по хикс плюс 1 плюс хикс плюс 3, което е числителя на другата, по-малко от 10 по 2 минус хикс, т.е. 2 по 5, в случая ни е 10. Разкриваме скобите и завършваме превеждане, като прехвърляме хикс в ляво, свободните членове са вдясно и в резултат получаваме минус 4 хикс по-малко от 17. Тоест, делим на минус 4, хикс става по-голямо от минус 17 четвърти, като смесено число. В случая хикс е по-голямо от минус 4 и 1 четвърт. Отново в дясно виждате решенията, графичното представяне, съответно хикс принадлежи на отворен интервал минус 4 1 четвърт до плюс безкрайност. И така, това бяха задачите за днес. Не забравяйте да се абонирате за канала, ако все още не сте го направили. Дайте един лайк, споделете видеото с приятели. Чао!